Иван, ти имаш и quick shifter на този мотор? Да. Само аз ли нямам шифтър, бе? Ще му е мамак. Имах, но вече нямам. Изключи го. Значи да го изключи. Първи път го изтървах, като той ми скочи втора, аз пърна кръста вече. Аз първи път ви Той чакам. тръгна А на последния, мене като той тръгнах той с ти вас. е снимал клип, там е бил и е снимал клип, той изчака. Вие три старта направихме. Първия брат, той тръгна 10 секунди. Той не прикоса вижда. А там оказахме. Па той не е тръгал кръст. И аз това се чувах къде си. Наша магистрали и задни гуми, нищо повече. Това драга ми е супер далеч. Така е, човек. Не, то това е лесно. Ти като беше с мен на този старт наше, споделих, че цялата първа ми беше предницата. Ама, викам, нема са, нема да върнеш, ще изчакам да привърши и ще я превключа. Аз не мога да карам назад. Не, човек, не знам, но той е такова различно усещането. Имал съм такава електрица кампичен, се струваше, че не можеше мръзна. Имах 27 столата електроника, 16 клапанова и същевременно имах друга касетрица. Харесвам повече 27 години, повече 27 моята момента, ползвам се с някакво 50. Това е Мартове, с едно БМВ, нали? Не знам. Да, Той е неговият приятел. да. Ние там видяхме Ало, организатора, да кажеш нещо. Ти си организатора за финал на филма. Единицата върви повече от К7. Не е това. Какво да ти кажа? Докарвай го пак. То Жоро Марков таби, то таби два пъти. На летящия го взех. БМВ-то върви ли повече от К7? Върви на високите. Тук как минаваме, има на клипа. Вие разправихте, че ще ви направи 10 автовоза. Брат, той ти взе тук 100 метра, бе. Да, бе, 100 метра. Тук минавахме на Хикс. Ще ти пусна клипа, бе. Пускай, дай да видим.